След като сме готови с хардуера, започваме да настроиваме софтуера. Сега трябва да включим дрона, да проверим моторите, да видим дали не трябва да ги ремапнем. Трябва също така да настроим сериалите, да нагласим къде е вистата, къде е приемника, да настроим GPS-а и след това евентуално да проверим дали излита. Да. За целта много е важно, когато пускаме дрона за първи път, а дори за по-напред, аз лично го ползвам постоянно, да ползваме ето този Smoke Remover. Това нещо тук има вграден current meter или по-така по-български казано амперметър, който засича дали примерно дрона консумира повече 1-2 ампера, зависи вече как се го настроите. И след като чете голяма консумация, той изключва захранването, по този начин няма как да, или пък е доста слабо вероятно да изгорите нещо по дрона, ако сте объркали плюс и минус или някъде нещо не е окей. Палим дрона за първи път. Всичко изглежда да е наред. Доста силно пищи този бипър, но то така трябва да бъде. Виждаме, всичко изглежда наред. Приемника си чака някой да се свърже с него. Вистата се свети. Айде сега като за начало, че ми е по-удобно, ще включа очилата и ще байндам вистата към очилата. След това можем приемника да добавим, да знаем, че всичко е свързано, за да може да тестваме дали работят. Как става байндването на очилата? С вистата включваме очилата, изчакваме малко, натискаме това червено копченце, те почват да посукат, натискаме копчето и на вистата и вече са свързани. Имам картина до тук добре. Следващото, което може да направим, е да си байнем TBS-а. За целта аз си взимам и така таранса, включвам го към USB-то, към компютъра. Ето вижте. Влизаме в TBS Agent. Отиваме в предавателя и даваме bind. Ето вижте, започна да мига в червено приемника. Питане дали искаме да го апдейтнем, даваме да. Трябва винаги да апдейтнем, ако имаме разлика в фърмуера, защото трябва да са един и същи фърмуер, приемник и предавател, за да могат да работят заедно. Изчакваме. Така, приключихме, байндаха се. В момента са сдвоени, ето може да видите. Свети зелено непрекъснато, което значи, че има връзка вече и се комуникират както трябва. И продължаваме нататък. Ще ни трябва USB Type-C. Ще изключа захранването на дрона, защото вистата много загрява. После ще регистрираме и ще апдейтнем, когато вземем и вентилатора да е охлажда. Започваме с лично аз със следното. Гледаме каква е версията. 2.9.4.2.9. Добре. Таргета е Diatom Mamba F405 US. Така, аз искам лично да го апдейтна с последния. Чайте да видим сега да го намерим. Да видим на Diatom ли или на Mamba директ. Така, бипъра се разпищя, което е хубаво, защото изключихме батерията и никой не го изключи него. Така че се изключва така, задържаме няколко секунди това копченце и той млъква. Mamba F405 US, I2C. Това е нашия таргет. Видяхме го по-рано горе в конфигуратора. Коя ни е версията? 4.3.1. Добре. Нека това да го махнем. Зареждаме го онлайн и флашваме. Готово. Така, включваме се сега. Питане дали иска да направи
иска да направи къстъм настройките, които са предвидени за този полетен контролер, казваме да. Прави ги, тук ни казва какво трябва да направим, какви са проблемите. Проблемите са, че не е калибриран и обичайно е, че към спида не е пуснат абсолютно никакъв протокол. Калибрираме го. Това става, когато дрона е наравно. Аз лично идвам и се давам Safe Entry Boot. Нека сега да видим. Добре. Какво правя аз? Какъв е начинът за настройка, поне при мен? След калибрацията пробвам дали дрона отговаря в коя посока го движа. Тук очевидно не отговаря, затова идвам на Configuration таба и си го правя жирото да си е на 0 градуса. Айде сега да проверим пак. С последния конфигуратор отива на страницата, която последно сте били. Така, ето. В момента съвсем си отговаря на посоките. Калибрирам наново, защото ми се вижда леко на една страна. И давам Save. Така, следваща стъпка. Махам барометър и магнитомер, защото той няма. Правя си питупа на 4 кГц. Правим арма на 180 градуса, да може да се аръмне, когато използваме Turtle Mode е напълно задължително, защото иначе в противен случай няма да може да се обърне, няма да може да арнете, когато сте обърнати по гръб. Айде така, ако може да го наричем. Пускаме GPS-а, протокола на GPS-а е LBOX, ние го видяхме по-рано, когато проверихме конекторите, кой какво прави. Цъкаме Autoband, пускаме и Галилео да имаме повече сателити, даваме, че сме в Европа и си даваме Safe and Reboot. След това какво правим? То може би да, в момента пък GPS-а не ми го отчита, защото първо трябва да отидем на Ports и да селектираме къде ни е GPS-а. Така, доколкото имам спомени, на първи ларт слагаме приемника, което е включваме Serial RX, той по дефолт е включен. На TX4 слагаме вистата, за което трябва да цъкнем тази отметка на Enable MSP конфигуратора, но той по дефолт е цъкнат. И доколкото помня, на WART 2 сложихме GPS-а, за който идваме в Sensor Input, цъкаме GPS на WART 2 и си даваме Save. Така сме настроили абсолютно всички лардове, които използваме. И тогава отиваме в Configuration и даваме Enable на GPS-а Safe and Reboot. Другото, което искам да проверя, дали вистата работи както трябва. Затова ще отида на OSD. И за да сетна OSD-то ще взема мои настройки от мой дрон, който е с всичко, което аз искам да видя на екрана. Влизам в дифа, ето го, и от тук Set OSD си копирам абсолютно всички команди. Така, идваме CLI, пействам си ги, давам си Enter и след това задължително написваме Save. Ако не въведем сейф, нищо няма да се сейфа и това, че сме ги нанесли в CLI, няма по никакъв начин да ги наложи реално практически. Така, отиваме сега на OSD. Ето го цялото OSD, което искам да видя. Мога да сложа и GPS Speed. Ето така. Ето тук някъде. Ще е добре. И по принцип разстояние от точката на излитане се слагам. Явно са ми малко по-старички. Включваме очилата. И сега ще видим какво е станало. Така. Имаме OSD. Ще ви покажа. Не знам дали ще се види. Така.
Виждате ли координати? Така. Има OSD, което значи, че полетния контрол и вистата се комуникират точно както трябва. Сега продължаваме, нека да видим моторите. Отиваме в мотортаба и включваме ESC сензор, даваме му се. Така. И даваме enable на моторите, да можем да ги завъртим. Знаем риска. Поели сме го този риск вече. И пробваме мотор 1. Така, мотор 1 се завъртя. Но, ето виждате, светна в червено лимитъра, което значи, че сме минали границата от 1 ампер. Затова вече включваме батерията. Без каквито да е бушони. И пробваме мотор 1. Мотор 1 е всъщност мотор 4. Мотор 2 е мотор 3. Така, мотор 3 е мотор 2. И мотор 4 е мотор 1. Като ще трябва да завъртя посоката само на мотор 4. Влизаме в CLI и почваме да пишем. Ресурс. И това виждаме сега целия лист. Тук можем да видим как на ресурс мотор 1 изхода е пина 9. Това са все пиновите на процесора. Така, за целта ще трябва на мотор 1 да му зададем C8, на мотор 2 C9, на мотор 3 A8 и на мотор 4 A9. Ресурс мотор 1 и го въвеждаме на C08. Той ни казва, че се е използвал, но няма значение. Цъкаме един път нагоре. Пишем мотор 2, който ще отиде на C09. Така, мотор номер 3 ще отиде на A08. А мотор 4 ще отиде на A09. След като сме ги написали тези неща, даваме сейф и отиваме да проверим какво сме направили. Мотор 1. Мотор 1 е там. Мотор 2 е там. Мотор 3 е там. И мотор 4, той отговаря. За да завъртим посоката на мотора, отиваме в BioHeli 16. Така. Ето ни къде сме. Така, аз докато съм тук ще се променя обаче минималните и максималните стойности, които да очаква Speed Controller от полетния контролер. Обичам да ги сетвам 1000-2000, но за минимум става малко повече аванс, в случай, че стика не е отшъл възможно най-надолу. Даваме Right. Ето, въведе ги в 4-те спида и сега с десен бутон даваме на мотор 4, на Speed Controller номер 4. И в момента ще променим само неговата настройка с Motor Direction-а. Даваме Reverse, даваме Right и сме готови. Чекваме наново, отиваме на Overview, искам да видя дали всичко е еднакво, всичко е еднакво. Ако има някаква разлика, вижте, огражда се самото поленце с някакъв цвят. И по този начин разбираме, че всъщност има нещо различно. Бавно пускане, не знам защо. Добре, както и да е, даваме леко газ. И проверявам лично аз с ръка, кой на къде се върти. Този е добре, този е добре. Моторите се виждат в тази посока. Как ги нагласям? Ако има лек челен удар в нещо или не толкова челен, при това въртение на моторите, дрона се отблъсква от предмета, не го прибира към себе си. Реално така мога да избягам някои леко препятствие. Отиваме в Betaflight. Взимам си таранеса, включвам го. И сега ще видя дали имаме някаква комуникация с предавателя и приемника. Така, отиваме в Receiver. Задаваме на Serial VLART.
което значи serial чрез така и си даваме crossfire. Save and reboot. Отивам пак на ресивър и какво да видя, всичко реагира. Всичко работи както трябва. Така, ето вижте, на минимална позиция съм, обаче ми показва 1-2 деление на гъста. Заради това нещо, тук си въвеждам 1010, тук 2000 като крайно положение на стика, минимално с 10 отгоре, което не се усеща на самия пръст, но тези 10 деления са си важни, ако гъста не може да отиде съвсем додолу. Save. И сега ще проверя имаме ли някаква телеметрия. Сега не знам дали се вижда. Отиваме на страницата с телеметрията. Така. И като се спуснем надолу, виждаме доста сензори. Ето. Ако нямаме никакви сензори, отиваме на Discover New сензор, даваме му Enter по този начин и то си ги намира. Ако всичко е свързано като хората, трябва тук да се напълнят поне с 20 и няколко сензора. Идваме сега в този таб Models. От тук се задаваме чрез кой канал какво ще правим. Моя сетъп е първи канал ARM в това положение. Втория Angle, него го слагам също тук. Angle използвам почти никога. Beeper го слагам на него канал, на същото място, където и Angle, защото няма проблем да използвам две неща на едно и също място, на един и същи ключ. GPS Rescue ще сложим на AUX 3 в долно положение. И по средата ще сложа Turtle Mode на AUX 2. Сега, на Pit Controller от сега ще махна Dynamic D, защото според мен не работи достатъчно добре и изобщо нямам желание да го ползвам. Save. Използваме само този. Този няма никаква, абсолютно никаква функция. Ето. Те са изравника, като се движим, се движат и двете полета. Така. Няма в момента да пипаме Pit Controller-а, продължаваме нататък. Тук какво ще направя? Отивам на Beta Flight Rates, сменям си ги, защото съм свикнал по този начин. Вдигам малко експото. Искам дрона да в началото да е малко по-нереспонсив. Това прави ето тази крива, малко по-полегата в началото, но в края продължава да се следва крайните стойности. Така, в случая дори мога да го направя на 0.20. Така. Като наял мога да го направя малко повече, на 25. Защото при подаване на газ при Power Loop, някой път се случва да кривне малко наляво надясно с пръста и правим лек ял, докато правим Power Loop-а, без да искаме. Така, продължаваме нататък. Филтър тап. Тук ще съм малко краен и от сега изключвам жирово опас 1, не ни трябва, и йоло опас филтър също не ни трябва. Зависи естествено от самия дрон, но в случая аз се знам билда, знам, че съм умекотил шасито на полетния контролер. Всичко е добре направено, така че би трябвало без тези филтри да се справя много добре. Естествено, още на първия полет ще пробваме дали гирят мотори и как се държи дрона, там ще разберем.
за какво става въпрос. Сейфъм. Ресивър сме сетнахме, молдовете се сетнахме, сервата нямаме, GPS ще го проверим след малко. OSD-то е като хората, посоката на моторите е както трябва, сензорите и те, всичко се отчита както трябва. Само да погледна още един път. Може да се напишем име, аз лично ще напиша Пео, защото го правя за него този дрон. Така, сейфаме го. И остава вече да актуализираме версията на Vista. Ако Vista да не я охлаждаме докато я апдейтваме, съвсем вероятно да изключи и нищо да не стане от апдейта. Включваме си вентилаторчето. Отивам в DJI Assistant. Включваме USB-то в Vista-та. Палим батерията. Така. И чакваме да се включат. Ето никъде сме. Това после ще ни трябва. Активираме го. Ползваме си нашия акаунт. Ако нямаме акаунт, си правим акаунт в DJI. Ето вече е регистрирана. Current version 6.606. Точно това ни трябва. Значи сме готови. Излизаме. За да отключим региона и да можем да го вдигнем повече от 25 мW, което аз лично не правя никога, карам само на 25, защото европейските рестрикции са такива. Но ако случайно сме решили да го отключим, това прозорче дет ме излезе бъде малко. Батерията, включваме USB-то. Така, и един файл, един текстов файл с име NACO, с C. Така, ето вижте, в този таб може да сложим случайно, без да искаме, един текстов файл. Ако имаме естествено текстов файл с това име NACO и в него, ако пише едно примерно, случайно, ще отключим Vista-та да работи в FCC мод или така наречен американски мод и ще може да вдигнем изходната мощност на предавателя на 700 мW. По принцип може да се вдигне повече, може да се вдигне до 1200, но лично аз това няма да го покажа как става. Не съм окей да се ползва, защото прегарят много често и силната мощност не води до по-добър обхват като цяло. Ако искате да имате по-добър видеообхват, помислете да си смените антените на очилата или на дрона. Или и двете. Най-добре. Значи следващото, което трябва да направим, е да проверим GPS-а дали ще хване някакви сателити. След като сме проверили дали GPS-а хваща сателите, е време да отидем в таба Failsafe и тук на Stage 2 да го настроим при загуба на сигнал да се включи Return to Home. Намаляме го на минимум 5 сателита, все пак не ни трябва някаква особена прецизност. Sanity Check го изключваме, защото в противен случай, ако има някакъв лек проблем с нещо, което примерно Долна реши, че не е окей, не може да изпълни съвсем правилно Return to Home функцията, връщането сам няма да сработи и ще падне като гюле. Няма значение къде се намерите, дали над вода, дали над земя, дали над суша, той си падне като талпа и не е добре това, защото може да загубим доста хубав дрон с доста скъпо оборудване. След като цъкнем сените чеков, сейфаме, но само да ви кажа за тази отметка, ако случайно дронът ви не иска да излети и пещи не иска да излети, значи може би тази отметка не е включена и той не може да излети, защото не си е набавил
необходимия брой сателити. В случая минимум 5 съм сложил, след 5 сателита дрона може да излети и да има правилна позиция. Така, сейфаме и мисля, че сме готови да облетим дрона.